Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Мартин Лозев се интересува от това какво да очакваме от Астън Мартин през 2021 година, дали автомобилът им пак ще бъде фейслифт на Мерцедес и по какъв начин, в крайна сметка, Себастиан Фетел ще се представи през тази година, при положение, че той винаги се нуждае от стабилна задна част на автомобила и доколко Астън Мартин ще му предоставят именно такава кола през новия сезон. Аз мисля, че на въпрос за това до каква степен Астън Мартин ще следва канона, зададен от Мерцедес, съвсем наскоро отговарях. Така че по-скоро ще се концентрирам сега върху втората част на въпроса, защото мисля си, че наистина няма да има чак такава близост между Астън Мартин и Мерцедес, каквато имаше в началото на миналогодишния сезон. Ще бъде много интересно как колата ще бъде конструирана към стила на каране на Себастиан Фетел, при положение, че той в крайна сметка няма да има голяма възможност да повлияе пряко върху структурата на автомобила и заради факта, че ще има само ден и половина работа в Бахрейн преди първото състезание и заради факта, че в много голяма степен колата трябва да е близка до миналогодишната. Да, може да има доста различни решение, но знаете, че в крайна сметка общата тенденция и взетото решение за запазване на автомобилите от 2020 за 2021 година е факт. При Астън Мартин специално практически цялата задна част ще бъде идентична с миналогодишната, ще бъде много близка, идентична до тази на Мерцедес. Задвижващата система ще е нова и ще бъде много любопитно по какъв начин всички тези компоненти, вече съществуващи, ще бъдат настроени към стила на работа на Себастиан Фетел с автомобила. Себастиан беше в непрекъсната връзка с отбора. Отмар Шафнауер каза, че едва ли не, той е по-скоро инженер, отколкото пилот и че в ежедневната комуникация, която са имали с него, са обсъждали адски много въпроси, свързани именно с изграждането на самия начин на работа на автомобила, защото компонентите са вече даденост, но все пак настройката и общия начин на работа на автомобила трябва да бъдат изяснени. За Себастиан ще бъде много интересно и по какъв начин ще се адаптира към работата на задвижващата система на Мерцедес, която се смята за така по-гъвкава при управлението на пилотите, защото той познава Ферари, но трябва да успеят заедно с инженерите да настроят оптимално, още повече, че това правило за един режим се запазва. И ще бъде много любопитно по какъв начин всичко ще протече. Доколко задната част ще бъде по-удобна за него, мисля си, че предстои да видим, но като цяло автомобила на Red Bull, ако съдим от последните на Racing Point от последните години, не беше с нестабилна задница, така че по-скоро биха могли да намерят по някакъв начин верния път. Нали? При Red Bull нещата изглеждаха по-различни и затова имаха трудности пилотите, включително и Макс, с контрола над автомобила, докато при Racing Point нещата изглеждаха по-спокойни. Сега как точно всичко това ще се промени още малко, за да работи по-добре Себастиан Фетел, ще бъде много-много любопитно да разкрием. Благодаря за въпроса и тази тема също ще следим с интерес през новия сезон.